Тук на Мурмишинг повод 012. Повод 012 на бяло червейче. Ма се откачи така. Ами или ще скъса, или се откачи. Куката е също номер 012. Чай сега се да тя се. Дай да ти държа ръката. Направо снимай. Вижте, баба Штука дойде на повод 012, кукичка 12 и малко силиконче. Търсим мирни риби на Мурмишинг, а се хвана баба Штука. Не може да я направим, защото може да скъса. Айде пробвай да дигнеш и да скъса голям пяс. Хвани я за хрилете сега. Хвани я за хрилете. Оп, откачи се и избяга. Скъса ли? Еми нищо.